Какво става? Бачи, в днешното видео ще си говорим за това как да накарате топ путките да те преследват, вместо ти да ги преследваш като някакъв психопат. Вече знаете кой съм аз, кралят на нощта, така че се отпуснете и гледайте шибания клип. Сега! Как да накараш момичето да те преследва? Представи си, че си момиче. Качваш едно стори в Инстаграм и ти го гледат 500 мъже, от които поне 100 ще ти харесат сторито. От тия 100, поне 50 ще ти пишат колко си красива. И в крайна сметка ти няма да си харесаш никой от тях, защото мъжа, който реално желаеш, дори не ти е видял сторито. Ти трябва да си мъжа, който не го е видял. За всеки глупак, който не е разбрал какво искам да кажа. Не трябва да преследваш жени като цяло. Когато преследваш една жена, ти даваш валидация, караш я да си мисли, че тя е наградата и тя започва да се държи високомерно с теб. Започва да се държи сякаш си мишка. Вкарвате в приятелската зона. Всеки е бил там. Всички мъже, които в момента са в приятелска зона с някоя путка, са мъже, които дават прекалено много валидация на жена и я карат да се чувства сякаш тя е наградата. Жените са деца, или по-точно като деца, защото не са буквално деца, а и ние не сме педофили. Но жените са като деца и най-често си харесват мъжете, които не ги искат обратно. Възприемат го като игра и започват да се опитват да накарат въпросния мъж да ги хареса. Тогава те виждат мъжа като наградата. Ако искаш да те възприемат като наградата, трябва да си промениш държанието. Ето ти един цитат, над който трябва много сериозно да се замислиш. Ако вярваш, че си топ мъжа и се държиш като топ мъжа, другите започват да си мислят, че си топ мъжа и да се отнасят с теб като топ мъжа. Да, това е вярно. Аз също съм бил задръстен, но вече не съм, защото повярвах, че съм топ мъжа. И в момента не мога да се отърва от курви. Но нека не говорим за мен, а за по-важния в случая – теб. Трябва да си вярваш и да се държиш като топ мъжа. Запиши си този цитат, който ти дадох на телефона и започни да предприемаш действията, които ще ти помогнат да се чувстваш мръсен топ. Започни да се развиваш, да правиш пари, да ходиш на фитнес. Дай си самочувствие и се направи наградата. Мамка му. Съвет номер 2. Не бъди пичагата, който търси валидация нон-стоп. Ние като мъже, за да ебем, понякога правим много глупави неща и започваме да се хвалим там, където не трябва. Колко смутаняка има, които като излязат с момиче и си показват цялата галерия в телефона и си обясняват всяка една случка в живота. Пич, жените не ги ебе! В каквато и да е връзка, любовна или приятелска, винаги има един човек, който се опитва да впечатли повече другия. Обикновено този човек възприема другия като по-голямата награда. Това е грешка, която много мъже правят. Вместо постоянно да говориш за себе си, накарай момичето да се отвори към теб, като говори повече тя. И така ще можеш накрая да я отвориш и ти. Любимото нещо на хората е да говорят за себе си. То е свързано с егото им. Затова остави жената да ти се хвали, да си разкаже за интересите. Можеш дори да изслушаш тъпите и мнения за зодиите, макар че не го препоръчвам, но мисля, че схващате идеята. Доказано е, че когато един човек говори за себе си пред някой, после се чувства сякаш си е прекарал добре с този човек. Добавяй някакви леки неща към разговора и бъди заинтересован. Също така, се дръж сякаш я опознаваш и проверяваш дали е човек, който ще ти допадне. Много мъже говорят с жени и в главата им е мисълта, че тя вече е жената на живота им. Много грешно. Може да не ти хареса момичето, така че бъди леко презрителен, но не негативен, разбира се. Просто не бъди поредния мъж, който казва да на абсолютно всяко нещо, което тя си мисли. Съвет номер 3. Бъди този, който взима решенията. Моля те, не бъди като онзи жалък маняк, който пита жената за абсолютно всяко решение. Например, искаш ли да идем там? Или искаш ли да излезем към 8, ако си свободна, разбира се? Или харесва ли ти, като ти го сложа така? Или приятна ли ти е тази музика? Не! Бъди пича, който вече е взел решението. Трябва да бъдеш като влак, който отива към нечий град и има ясна дестинация. Жената е пътник, който избира дали да се качи на този влак. Понеже знам, че 20% от хората, които гледат това видео, ще го разберат грешно. Не искам да кажа, че трябва да си груб с жената и да й кажеш: ей, курво, вечерта излизаме в 8 часа, ясно ли ти е? Така мога да говоря на жените само аз. Просто бъди нещо от сорта на: вечерта те взимам към 8. Схващаш ли? Бъди решителен. Не бъди поредната мъжка путка. За четвърти съвет ще ти дам един трик, който съм използвал с някои мацки и мамка му работи. И той е:
Попитай жената за услуга. Ако искаш някой да те хареса, попитай го да ти направи услуга. Това е известно още като ефектът на Бен Франклин. Ефектът на Бен Франклин е психологически феномен, който получава името си от американския политик и учен Бенджамин Франклин. Идеята за този ефект се свежда до това, че когато някой прави нещо добро за друг човек, този човек става по-склонен да прави още добро за този, на който е помогнал. Това е съвсем обратното на обичайната логика, която предполага, че хората обичат тези, които им правят добро и обръщат симпатията си към тях. Можеш да използваш този трик в много случаи. Аз го използвах още в ученическите ми години, без да знам изобщо, че съществува подобен Бен Франклин ефект. Бях накарал едно момиче, с което тепърва си писах, да ми обясни как да си направя плейлист в Spotify. И тя ми направи цял туториал с шибан скрин рекорд, стъпка по стъпка, как да си направя тъпия плейлист. От това нещо тръгна цял инсайд джок и след това, да, пичове, бах, можеш да използваш това нещо постоянно. Моля те, подръж ми водата. Моля те, купи ми това нещо от магазина и така нататъка. Но не ставайте нахални и не прекалявайте с това нещо, защото жените ще ви намразят. Ако се почувстваш загубен или объркан, не се притеснявай. Аз, кралят на нощта, съм тук да ти помогна. Аз съм майстор на майсторите, гурото на гурутата, играча на играчите. Ще те науча на тайните на омайването на жени. Това беше от мен и ще се видим в следващия урок по шибане. До скоро!